коментарите веднага след това готино видео. Имам едно подозрение, че има дълбок подтекст в това за женския пазар, тъй като женския пазар се казваше Георги Кирков. Да, а Георги Кирков е известен комунистически народен оратор. Трибун. Така че връзката е очевидна, според мен. Намерихме първата връзка. Колко дълбоко влизате вие, по-дълбоко от човека сам не осъзнава. Георги Кирков действително е бил майстор, чародеец. И затова му казват майстора, защото майсторски е можел да говори пред всички. Нищо, сега на женския пазар продължава традицията и там има много чародейки. Много майстори на езика. И майстори на езика. Ма там има и възможност да ти пооткраднат някои неща. Аз просто аналогиите могат да продължат да се детайлизират и да излезат извън езика. Да. Правят се сделки. Да, правят се сделки и разни други неща. Какво бихте препоръчали на уважаемия парламент? Да броят ли до 20 преди да кажат някоя глупост вече? Е така на ум. Да броят повече, не само повече до 20, защото публичното слово трябва да бъде целенасочено. Не можеш да пуснеш нищо, то е като в театъра, като на сцената. Има ли пушка, трябва да гръмне до края на действието. Ако каже само той, което веднага ти идва на устата, спонтанно ти идва на устата, то... Това вече е женски пазар. Ага. Еми, то там има трибуна, трябва да кажеш каквото мислиш, но трябва... Честно казано... Е техния принцип, но... Ако погледнете парламентарните състави от 90-та година насам, аз лично вече съм преминала критичния праг лично за мен на хора, които никога не бих им дала микрофон пред устата. И дали ще броят до 20, до 30 или до 100, най-добре е просто да не си отворят устата. Докато не научат, че има едно много просто правило за добра политическа реч, още от древността. Ако имаш нещо, тогава говориш. Ако имаш нещо да кажеш, тогава говориш. И след като го кажеш, замълчаваш. Добър съвет. Следите тези при неща. При тях най-дълго е завършването, така да се каже. Няма свършване. Таня, тъжното е, че са много тези, които нямат какво да кажат. Че са мъртви риби. Да. И те се мълчат по 4 години, по 10 години, по 14. Ами, аз затова от самото начало се изкушавам, обаче не исках да взимам думата, като някакъв бивш телевизионен водещ, дето много му лисва екрана. Напротив, но най-краткият отговор на вашия въпрос е, въпроса на предаването. Бихте ли го припомнили? Значи, как бихте ги посъветвали? Не, да... самото предаване. Как говори български депутат? Отговорът е трудно. Трудно. Преходен финал на нашия разговор. С една думичка, доста приятен наистина отговор. Време е да завършим нашия импровизиран парламентарен контрол. Но не е без да благодарим на Иво Инджев и Татяна Боруджиева. И естествено на доктор Донка Александрова.